Очаква се днес парламентът да гласува оставката на министъра на вътрешните работи Веселин Вучков. Депутатите трябва да одобрят и номинираната за поста Румяна Бъчварова. Точката обаче не е в дневния ред и е възможно промените да останат за следващата седмица. А заради поет ангажимент с международно участие в парламентарния контрол днес, няма да участва премиерът Бойко Борисов. Не е ясно дали той ще дойде в пленарна зала, само за да предложи оставките за гласуване. Вчера премиерът изненада всички, като обяви, че вице-премиерът Румяна Бъчварова ще смени подалия оставка Веселин Вучков. Все още обаче не са ясни номинациите за главен секретар на МВР и за председател на ДАНС.